Добре дошли в Креативност, където ще погледнем през артистичната призма на нашия гост. Действай, дързай, мечтай и ще постигаш. Всяка поставена цел съм постигнал. Запомня момента и после нано. Всяка година е моята година. Това си повтарям през целия живот. Много отнеми да стигна до тук. Благодарен за всеки научен урок. Много пъти съм си мислил да спра, но май няма да бъде. Добре дошли в първи епизод на Креативност и здравей на нашия първи гост днес. Кой е той? Днеска си с Скънк Джи, а името ми е Кристиян Тонев. Кристиян, с какво се занимаваш? Доходите си ги изкарвам като пицар, обаче съм рапър и влагам доходите от пицарството в клипове и в нова музика. В музиката си. Каква точно музика? Главно рап, но вече минавам и към повече пеене, по-меланхолично звучене и така нататък, по-разпято. Много уютно местенце имаш ти тук. Къде се намираме? Намираме се в КЗМП студио, като за много пари Productions на Бата Алексчо. Какво те потикна да се занимаваш с музика? Беше много рандъм, докато си седиме на пейката в квартала и си рапираме и си пиеме билишки, просто ми казаха отиди и запиши нещо и аз се надъхах и като цяло първата ми песен е любовна и сега занапред ще продължавам с любовни песни, по-натам ще има и нещо по-агресивно. Забелязах, че стилът ти е с история за себе си. Как се насочи на там? Искам да има нещо по-интересно в цялото нещо, да не е просто рапиране или просто клипа да е просто липсинг. Искам да има някаква история, да има някакъв смисъл и някакви послания за цялото нещо, което е част от моят живот всъщност. Какво искаш да постигнеш или към какво се целиш с музиката? Готов съм да стигна до върхата и отвъд. Целиме световно ниво, както се вика. Мислиме глобално, не сме като повечето в нашата индустрия, ако не с капаци. Всеки взима идея от някъде. Теб какво те вдъхновява да пишеш песни? Най-вече винаги всичко, което правим в този живот, го правим заради жена. И най-вече това ме мотивира. Любовта. И като цяло любовта към всичко, към музиката. Това, което живея, гледам да го изпея. Мотивираме, бе така пада от небето, как да ти го кажа. Просто като се случи нещо и сядам да го напиша, примерно. Сам ли работиш или сте сформирали някакъв екип? По-скоро сме единни хора, които просто се събрахме и всичко стана натурално. Но вече смятам, че без екип и без хора около теб няма как да се случат нещата. Сам си за никъде. Добре, вие сте се събрали като екип. Има едно изказване, което искам да ми потвърдиш дали е вярно. Хората казват, че самичък с тежка работа събираш първите 1000 зрители и пари, както прецениш. С ум и тактика постигаш първите 10 000, но ако нямаш сформиран екип, по-нагоре не можеш да се катериш. Вярно ли е това за теб? За мен е вярно, обаче аз още от началото си започнах с хора, които ми помогнаха да ме бутнат близнаците, шатаут за тях. Много сериозни момчета, много моя партия, 9999 Gang, знаете как е. Действаме си с тях, продължаваме напреде. Няма как сам, мъртле. Аз поне смятам, че самичък си за никъде можеш и сам, нали, ако вече така ти се случат нещата, но на мен не са ми се случили по този начин и аз съм по-скоро в тази насока. Екипа е много важен. Много ти благодаря, Крис, за краткото време, което беше тук и за изчерпателните отговори, които ми даде за музиката, която написа и пусна през последното време. Много благодаря на вас, че присъствахте в този първи епизод. Ще се видим със следващия ни гост и не забравяйте да създавате вашето изкуство.